Алекс Ю Шоу. 300 секунди мъдрост всеки ден, за да те вдъхнови да живееш един живот, който си заслужава. Изпълнен с много здраве, много радост и значимост. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Алекс Ю и вие гледате шоуто на Алекс Ю, където ви вдъхновяваме да живеете един живот, който наистина си заслужава. Изпълнен с много радост, здраве, щастие и значимост. Днес ще говорим за това как да отслабнем без диети и в тази категория на видеа точно за това говорим, да премахнем тези диети и да отслабнем с натурален начин на живот. Днешната тема е колко килограма храна, която не е преработена и обработена, имаш в твоята храносмилателна система. Колко килограма, точно така, колко килограма носиме със себе си храна, която не е смиляна, която не е обработена в нашата хранителна система. В щатите средностатически човек умира с над 20 килограма несмляна храна в хранителна система. 20 килограма средностатически човек. Това е. В щатите хората са по-големи средно погледнато, отколкото България. Но, моля ви, напишете коментарите на тази тема отдолу. Колко килограма също носиме в нашата хранителна система ежедневно, което не е смляна добре и, разбира се, последствията, които имаме. Нека да споделим на тази тема какво е вашето знание. Както вече казах, 20 килограма на средния статистически човек в щатите, но в България проблемът може да бъде малко по-малък, но съществува все повече и повече. Дори може би и малко повече, защото в България мъжете като цяло се славиме с кореми. И не само в България, но и на Балканите като цяло се вижда това нещо. Се славиме с кореми. Може да не сме толкова огромни като хора, като в щатите, но имаме кореми. Почти всеки човек, много е трудно в България да се види човек, особено мъж, без корем. О, това е бирното ми коремче, но виж колко е здраво и колко съм силен. Това бирено коремче, което го наричаме, е твърдо, защото това не е мазнина, а това е несмляна храна. Така че проблемът тук е много по-тежък, отколкото мазнината. Да имаш мазнина е много по-здравословно, да го наречем един вид, отколкото несмляна храна в хранителна система. Ядеме много храна наведнъж, след това тялото продължава да е гладно да търси още повече, пак даваме нещо сладичко, нещо с захар след обед, после пак и търсим нещо солено, нещо с минерали, пак преяждаме, ядеме много често и по много големи порции. Тялото ти просто няма възможността. Физическата възможност между ястията да се справи с храната, с която си ял. Не му даваш възможност. И затова храната се наслагва и наслага на хранителната система. Тънки, дебели, черства и така нататък. Тук какво вежда това? Едно, че имаш килограми с храна, която носиш за себе си всеки ден. Това е изключително само по себе си. Но по-лоша част тук е, че задръства твоите черва. Само помисли си. Една тръба, ако имаш много по-сложно от една тръба, разбира се, твоята хранителна система, но една тръба, ако я запушиш с боклуци, как ще протича после храната като цяло и тези хранителни сокове и смляната храна? Как ще стане? А още по-сложно, как твоята хранителна система ще отнема и ще изсмуква хранителните вещества, минерали, витамини и така нататък от храната, която ядеш? Запушва ти се хранителната система и страда цялото ти тяло. И малко по малко ставаш все по-изморителен, застаряваш и процесът става още по едно гадно колело се завърчва, то още по-бавно и като костенурка става твоята хранителна система и проблема се само усложнява. Не само това, но храната загнива, създава проблеми като колити, язви, тумори, рак и така нататък. Хранителната система на 99% от българите е запушена, със сигурност. Какво да направим в този момент? Нека да дадем малко почивка на нашата хранителна система. Прескочи едно ястие. Една закуска прескочи, един обяд, една вечера. Един ден само на вода. Един път седмично. Един ден малка почивка, колкото можеш. Мъничко или малко по-малко яш, за една седмица. Малко по-малко, дай на твоето тяло не магия, не хапчета, не продукти, а време без големи храни или дори без никакви храни, с вода. За да може твоята хранителна система за малко по малко започва да изхвърля тези боклуци. Как ще се чувстваш е уникално. Без тези килограми, които носим в стомахите, твърдите си стомахи. Твоята хранителна система е запушена както на 99% от хората в България. Няма по-голям хазарт за твоето здраве от това твоя хранителна система да е запушена, защото нищо не функционира след това.
Моля те, приятел, напиши твоите коментари на тази тема, нека да споделим, нека да се помогне, нека да се мотивираме заедно. Аз съм Алекс Тю, удоволствие да вновявам да живееш един живот, който наистина се заслужава. Днес говорихме за това как да останем без диети и колко килограма всъщност носим в храносмилателна система несмляна храна и как това ни влияе. Удоволствието е напълно мое да вдъхновявам да живееш един живот, който наистина се заслужава. Изпълнен с много здраве, щастие, радост и значимост. До утре, скъпи приятели, от центъра на Лима, Перу, една голяма, голяма преградка. Чао!